Това е Калина. Тя е на 15 години. Занимава се с балет и гимнастика. Много обича кучето си Бруно. Момчето, което харесва Калина. Той е на 16 години. Той тайно харесва Калина. Калина, не бей! Калина! Как успя да го изпусна? Не беше доста сладко. Калина! Чакайте приятно изненада. Ще дойда. Да, бе! Браво, бе! Сега ще разбереш. Още малко трябва да повървим. 3, 2, 1. Спокойно, аз ще ти взема. Какво правиш? Добре, аз ще изпочакам. Ще ти да изляза хранително. Калина! Благодаря за хранително. Дай аз. Аз ще го поя. Заповядай. Само, че аз съм в тази посока. Ама аз ще изпрача. Добре, хайде. Здравейте! Аз съм Али, съм в ролята на Тони. Аз съм в ролята на Калина. Сега, това аз съм Белослава и снимам всичко. Очаквайте епизод 2. Очаквайте го! Чао!